Лектор, не шеф, а изпълнителен директор. До него е, разбира се, машината човек. Новият световен реп, DJ Dark Step, Логопед, Радо и Илия, супер зли. 21 век ви принадлежи. Лош MC, Йоко Филеца, пирата. Любимите ми хора на земята. И стартера, и систера, и нокаут, и сенсей. DRS, да не забравя някой, ей. За всички наши хора, всеки град на всяко село. Поздрав от Меги, AKA Felipe Melo. Не теория, а метеорит. Този стих пробива зид, любов поне за миг. Независим индивид, споделя вик на радост. Един прекрасен миг, докато минава нашата младост. Не теория, а метеорит. Този стих пробива зид, любов поне за миг. Независим индивид, споделя вик на радост. Един прекрасен миг, докато минава нашата младост. Yeah, boy.